И здравейте хора, това е втората седмица на Killing на играйте. Видим какво ще спадне този път. Мисля, направо започваме. Минала седмица бяха наистина уникални Tradable Walker и Жуал Педро уикенд от Лига Европа картата. Видим какво ще се падне. Тук има един 83 плюс от обжективите и може няколко пакета от обжективи съм събрал. И да видим направо да започне какво ще се падне. 4 плюс. Добре, този път не се падна нещо особено. Ще взема тази ченя, да не събирам дупликейти. За един рейтинг по-долу, няма значение, да видим след това. Шуала! Дали струва още нещо? Да, в началото на играта беше доста добра. В момента около 50 000 коинс. Окей. Барса Линкс. Може да си измисли нещо с нея. Окей. Добре, да им нататък. Имаме... тази жената не изглежда добре. Гинтер Крос. Кимих. Кимих е средна работа. Юзабъл е. Не знам, може да е стартер тим. Ама все пак 88 рейтинг, не го вземем. И да видим от обжективите. Това плеер пик. Трябва да е нещо. Симен, който е дупликейт. 88-ица. Пак да го вземем вече за примерно Hero SBC. За Hero пакета. Да го взема все пак. Те виж, да, и двамата са ми untradeable. Добре. Ще измисля набързо всякъде да го сложа и продължаваме с пакетите. Окей, хора. Набързо наредих играчи. С дупликейт си мен за Hero пакета. Да се пробва да видим. Евентуално има някакви мален шанс да вържи някой по-хубав играч. Те пак си пролик късмета. 76 рейта склад. Не е толкова зле. Така. Да започваме. Да, всъщност първо да приберем Осимен. Всъщност, той е untradeable, дай по-хубаво първо с tradable пакет да почнем. С 100 000. Тока пакета. Тюк спам дупликети. Да не е проблем. Като са tradable. Това е Тони Крос. Walkout. Има ли друг? Не. Просто Тони Крос. Тека цял и фодър. Фодъра му се качи цената, така че. Горе-долу окей. Тук има и Жизус, той вече нищо не струва. Сега... Качам ги нагоре и после ще видя какво да ги правя. Това случайно... Тия после мога квиксиона с ниския рейтинг. Мертенс ще го проверя всеки случай. И тия да ходят в клуба. Добре, този пакет не беше кой знае какво. Да видим ултимейт пакета обаче. Той един хубав пакет е достатъчен. Испания, CM... Трябваше някой от на Барса жените. Но Тиаго. Окей, 84, това е доста лошо, даже няма локал в този пакет. Направо не ми се иска да го гледам, какво ще има нататък. Да, даже няма. Някой локър да се подаде пак 84 отзад. Не. Имаме яко дупликейти. Тя просто пиксела. Някакъв коинс да има. Добре, за сега не върви толкова добре. Да видим 85 по 3. Този пакет е доста добър. Към голям потенциал. Германия, Кам... някаква... Мусиала! И Родри! Това е интересно. Мусиала всъщност трябва да видя. Колко пари струва? И Родри. Ми третия. Добре, така двоен локаут. Трипиер. Окей. Мусиала. Мусиала. Много е дропнал. Почти 20 000. И чуш, че оня ден беше 50 000. Родри 35 000. Жуто Мусиала е инсейн просто. Уникален дриблинг.
Не знам, защо е толкова ефтин. Но да, както и да е. Добре. И да видим какво ще се падне от хиро пакета. От знамето, какво ще... О! Страйкър? Роби Кейн? Може би? Да, Роби Кейн! Ох, между другото за момент си помислих, че е Кот д'Ивуар. Тази схема с Кот д'Ивуар и Ирландия, знамето с оранжево изгледа му е наобратно. Но Роби Кейн, това мисля, че всъщност е доста добре. Това мисля, че беше пари. Колко върви? Да, 30 000 коинс. Добре. Много хубав шутинг, окей пейс, дрибъл е добър, има пасинг, 4-4, я да ви плейстайловете. Финес, чипшот плюс, това е малко юзлес. Техникал и тривела. Да, като цяло плейстайловете не са нещо особено. Обаче има окей статсове, може да не е лош. 30 000 коинс. Добре. Те пак не са падна демси, това е окей. Ще го пробваме. Как е? И да видим последния пакет с обжективите на 74 по 2. Австрия, Алба? Не. Тая вратарката на Арсенал. Зинсбергер. Окей. И другия? Сане. Който, да, untradeable. Добре. Като цялото бяха наградите. Добре, окей. Падна съм, Мусиала, Родри, Подъра се е качил, падна са Роби Кейн. Като цяло са доста окей наградите. Ето и отбора тук. Последен Двуген лига си играх с него. Сега пробвам Робин Диаш. Иначе беше Варан на негова позиция. Ето тук с Локър. Бача лятбек много добър, наистина. Това е доста добра. Той е плейстайл, уникално центриране. Гризман много добър. Диркал, който по началата играта, той е малко купайка не станал. Има Жоал Педро. Той доста добре се представя. 58 мача, 59 гола. Като цял отбора не е лош. Ама все пак мисля да апгрейднат. По мани особено. Може би на първо място да апгрейд. Да, ще пробваме Роби Кейн и така. Надявам се да ви е харесало това видео. И ще се видим друга седмица за следващите награди. И надявам се успехи за вашите хиро пакове. И да, за следващите награди. Надявам се да ви е харесало. И чао!